Добре, а тогава в неформален план, който не е разписан, какви са перспективите пред Южен поток във време? Пътната карта се случва с начало на етапа на разработка на проектната документация, което ще се извърши от съвместната проектна компания и срока за това е 30 април. Аз мисля, че не искате да кажете когато ще стане този Южен поток. Като водите разговор с вашия колега целевата година 2015 година би могло да тече газ, това обвързано ли е, впрочем, с другите споразумения на Русия, докъде би текал този природен газ през България, докъде ще е готово в 2015? Това е дата, която не е наша измислица, е съгласувана с влизането на Русия, защото знаете, че по този проект те имат целият поглед върху това как се развият нещата във всички страни. Това е голямата разлика от Набуко, където имаме многостранно споразумение и обща компания, в която участваме всички страни с еднакви дялове. Докато при Южен поток, всяка страна има собственост, има участие само в газопровод на нейна територия. Както е с нас в случая с Южен поток. Ние на 50% в Южен поток в България. Докато в Набуко имаме 16% от целия Набуко. Накрая, как правихте руснаци?